Добър ден! Днеска е един много хубав ден. Причината за това е, че тук има едно конче на волана. Породата Мустанг. Рядка порода, която отскоро е в Европа. От миналата година, ако не се лъжа. И трябва да проверим предлага това животинче. Прави така, че задницата откача буквално. Ние сме в базовата, така наречена версия, която се задвижва от 2,3 литров екоплюс турбодвигател с скромната мощност от 340 конски сили. Тази мощност или самите настройки на колата са такива, че много трудно задържа задницата в права посока. Дори когато дадете газ направо, тя откача, завоите е много директна, много палава, много шавлива. Това направена за кеф. Има я и с 5 литров V8 двигател, който не е чак толкова мощно, само с 100 коня отгоре. Но там звука е по-подаден. Тук в момента звука е изкаран през тон колоните. Отвънка също не звучи никак зле, но не е същия онзи хулигански рев на мъсъл кар, който сме свикнали. Разполагаме с режими на шофиране. Тук се превключват. В момента сме на Спорт Плюс. Имаме режим за сняг и вода. Имаме и, разбира се, и нормалния режим. Сега ще видите, като се появи екрана, вижте средният разход. 12,8. Това е по компютър след сравнително интенсивизирано каране. Това е благодарение на това, че сме с 2-литровия EcoBoost двигател, 2,3 литрови. Тук можем да настроим отделно волана. Той също има нормален, спортен и комфортен режим. Разбира се, избираме спортния. Но тук се изключва ESP-то. И така, аз отивам да се наслаждавам на тази прекрасна кола.